В началото на II век римската експанзия по българските земи е доста сериозна. В средата на първи вече имаме няколко легиона, които са настанени тук. Те са 4 в днешна Северна България по Дунавския лимес. Създадени са нови градове, един от тях е Никополисът Иструм. Никополисът Иструм не е изолирано явление, той е един от многобройните римски градове в съвременните български земи. Създаден по същото време, със същата уредба, това е Марцианопол при днешния Девня. В днешна Северна България, Мелте, например, при Ловеч, Стургозия при Плевен, Рациария, която остава в друга провинция, но в днешните български земи при Видин. Градът принадлежи към провинция Тракия, а по-късно, вече към края на II век, времето на династията на Северите, е към провинция Долна Мизия. Други градове възникват върху по-стари тракийски селища или гръцки колонии. Става дума за Черно море, Одесос, например, днешната Варна, или Филипопол, днешният Пловдив. Между тези градове, разбира се, че има и пътища. Път, който свързва Марцианопол, Никополисът Иструм, Мелта, за да се включи в централния път, диагоналния път, който преминава през Балканският полуостров. Най-важният е Дунавският път, който е по целият лимес, по цялата Дунавска граница, но от него през Стара планина, тогавашният Хемус, е било необходимо придвижването в провинция Тракия. Много други второстепенни пътища, които са свързвали многобройните римски вили и селища, разположени в административната територия на Никополисът Иструм. Запазени калдърмени настилки, но общо взето тези пътища не се различават от съвременните пътища. Те са си били и тракийските, и през римско време, и през средновековието. Такива пътища свързват и Никополис с съседните градове и лагери. На първо място това е с НОВАЕ. Пътят, който е излизал от северната порта на Никополис и води в посока Нове, някъде вероятно там, в близост до могилите, е била разположена и тази пътна станция. В близост до тях са били настанени подразделения на легиона, така наречените вексилации, които са се грижили точно за поддръжката на пътищата и за тяхната охрана. Пътят тръгва отново, преминава покрай Никополисът Иструм, източно от него, и продължава покрай съвременния град Търново, където вероятно е имало пътна станция. Легионерите на първи италийски легион отново, когато изслужат своята служба и вече са ветерани, т.е. излизат в пенсия, получават земя някъде тук в границите на територията на Никополис, или пък си купуват такава земя с парите, които им се наплащат тогава, и се заселват и остават тук със своите семейства.
има доста регистрирани пътни станции, където е можело пътуващите да спрат, да си починат, да се нахранят, да пренощуват, ако е необходимо. Към тези пътни станции има работилници създадени, ковачески работилници, инструментите сме намирали по време на разкопки. Там е можело да бъде ремонтирано всяко едно превозно средство, отстранена всяка една повреда. Пътните станции са били най-различни по вид. Някъде те са били много малки и по-скоро е ставало дума само за кратък отдих или за бърза храна, бърза закуска. На друго място са били подменени конете. Трябва бързо да се придвижат и вестоносци или по някакви други такива държавни дела. Е трябвало да сменят това впряг с друг, за да достигнат до дадената точка. Интересни, разнообразни са били транспортните средства. За съжаление, имаме много малко останали данни археологически от тях. Обикновено при откриването на некрополи, на могили, някъде са поставени колесниците, примерно, на починалия. Покрай пътните станции възникват и тържища, емпориумите, които пък околното население с декрети, с специални разрешения е имало право там да продава своята стока. Земеделски продукти, гранчарски изделия. Също са се продавали оброчни плочки и други такива вотивни дарове, които пък са били поставени в светилищата на божества от греко-римския пантеон. Никополисът Иструм е основан след вторите дакийски войни на император Траян. Това са между 101 и 106 година. Примарезо! Виярига! Примарезо! Виярига! Мас ешурги! Мас ешурги! Най-вероятно става дума за 110-111 година, след края на войните. Градът е основан на празно място, близо до реката, до Русица, но върху територията на града, при нито едни проучвания, в нито един участък, нямаме никакви данни за по-ранно тракийско селище. Победата на император Траян на Дунава и Никополис е отдалечен на повече от 100 км от Дунава, а носи наименованието. Това винаги поставя въпроса защо. Дунава е била голямата река, която е известна в древността и която е означена на всички антични карти. Първата дакийска война, това е времето на император Домициан. Главната битка в нея се е провела тук, в близост до територията на Никополис. Тогава
Това е и една от причините да бъде избрано това място. Теренът е равен. Районът е много плодороден. Необходимо за изграждането на един римски град из основи. С изграждането на центъра, на уличната система, на жилищните сгради, на крепостната стена, точно е било необходимо едно такова поле, каквото е самия Никополис. Неговата градска територия обхваща една доста голяма площ и има регистрирани 127 надгробни могили. Всички тези могили са разположени точно покрай тези пътища, които влизат или излизат от града. Когато се нанесат на карта, много добре се очертава трасето, точно влизането в северната порта и в западната порта. Некрополите и улицата на мъртвите да бъдат разположени извън крепостните стени, покрай улицата, за да могат големите надгробни паметници да се виждат от всички и да се четат техните надписи и всички да се спомнят, нали, за тези починали. На 50 са надписите на латински и на старогръцки. Починалите понякога, независимо от това, че живеят в града, където езикът е гръцкия, основния език и официалния, в своите надгробни плочи те пишат на латински. Повечето имена на починалите са определено с италийски произход. Една от улиците с посока север-юг, добре са запазени коловозите, по които са се придвижвали транспортните средства, коли, каруци. Можем да изчислим точно какво е разстоянието между тези два улея и съответно да разберем каква е големината на това превозно средство. Когато градът е създаден, тук нямаме подразделение на легион, нямаме някаква кохорта, нямаме никакви данни за военно присъствие. Никополис е един цивилен, провинциален римски град и такъв продължава да бъде през цялото си съществуване. Никополисът Иструм е основан като всички римски градове по ортогоналната схема, така наречената хиподамова система, правилно ориентиран по посоките на света, с почти правоъгълна форма, но в източната част на града, там където преминава едно дере, източната крепостна стена прави лека извивка, т.е. независимо, че се спазва схемата, градоустройството е съобразено с теренните дадености. Градът има две главни улици, север-юг, Кардо Максимус, и изток-запад, Декуманус Максимус. Декуманус Максимус прекъсва на площада и продължава от другата страна на площада, т.е. градският площад е бил забранен за движението на транспортни средства и по него са се движили само пешеходци, защото това е била и най-важната средишна част на града, и търговска, и културните развлечения, и различните култови ритуали са били провеждани тук и се е струпвало много население. Други улици са същите посоки, успоредна една на друга. По-голяма част от тях са известни и са проучени. Поне сме разкрили по археологически път кръстовищата на тези улици. На базата на самолетните снимки, които има, и траншеите, които имаме от извадените зидове, съвременни изваждани и ползване на строителния материал, добре се очертават и кварталите на града, така наречените инсули. Живота в Никополис продължава много-много дълго време. Това са повече от 5 века. Последното сведение за града всъщност е чак началото на 7 век. И това са напластявания, наслоявания, различни строителни периоди. Проучването е много бавно и много трудно. И докато стигнем до римския град, създаден в началото на 2 век, почти като пъзеле на слагването на всеки един детайл, за да можем да възстановим най-ранния строителен период.
Надписите, които имаме всъщност, са най-важни, за да знаем кой живее в този град. За съжаление, надписите не са толкова много, повечето са официалните надписи, които са посветителни на божества или издигнати от длъжностни лица в града, булевти, нали, членове на градското събрание на Никополис, и много по-малко са от некрополите, защото те просто не са проучвани. Всички надписи обаче, които са официални, са на старогръцки език, което показва, че в града живее едно население, което има източен, основно малоазийски происход, Никея, Никомедия, Витиня. В няколко надписа са запазени имената на тези градове. Срещат се и доста тракийски имена. В някои случаи те са елинизирани или романизирани, което показва, че траките твърде бързо, още през II век, са приели тази романизация и са си променили дори имената. Друго е положението на територията на града. Там романизацията е много по-силна и всички надписи са на латински език. Там и посветителните надписи на божества, например, са основно на римските божества. На практика цялата територия на Никополис е силно романизирана. Имаме данни за един ветеринарен лекар, за един каменоделец. Нали, двамата произхождат от източните провинции, за лица, които са ръководили императорски хорове. За тия, които са организирали гладиаторски борби. Не е единственият град Никополис, който е основан след победата в дакийските войни. Марсианопол, например, е основан по същото време, е кръстен на сестрата на император Траян. Никополисът Иструм е бил много добре водоснабден и с много добра канализационна система. Водата в римските градове обикновено блика, тече и се лее на воля, трябва да има фонтани, чешми, кладенци. Ние само една имаме начало на проучванията, но вероятно имало и още бани в самия град. Водоснабдяването става от около 20 км от пещера при село Мусина, където е запазен римския каптаж. Много рядко се случва, това е така шанс да бъде съхранен до днес, макар и частично. И оттам до водоразпределителната кула, която е разположена западно от града, той достига по зида на акведукт. Римляните не познават скачените съдове, те използват естествения наклон на терена, което значи, че на места водопроводът за Никополис е бил под земята, на места е издигнат върху мостова конструкция. Следи от такава са запазени там, където пресича река Росица. Цялото трасе на водопровода е открито, но за съжаление от съвременни ограбвания на каменния материал са запазени само основите на тези стъпки, които носят огромната мостова конструкция. Това е единия водопровод обаче. Той достига до кастело Макве, тази водоразпределителна кула, и оттам по глинени водопроводи тръгва към различните квартали на града. Глинените тръби са много добре направени, свързани една с друга, много здрави, и това е било и най-добрия начин, разбира се, за водоснабдяване. Витрови изрично е записал, че ако се пие такава вода, която е в оловни тръби, пожълтява, приблитнява човек, не се чувства добре, може и да умре. Независимо от това, твърде често при разкопките се откриват оловни водопроводни тръби, макар че оловото е доста скъп материал, явно, че в един период на града е използвана и такъв вид система.
В града имало няколко кладенци. Два от тях са проучени частично, не сме стигнали до дъното. Те са запълнени с по-късни строителни отпадъци от следващи периоди на града. Кладенците могат да бъдат зидани, могат да бъдат и градени от такива големи каменни пръстени. Под централната част на всички улици, както и под централната част на градския комплекс на форума, преминават такива зидани канали, които отвеждат извън крепостните стени всички отпадни атмосферни води. Освен римска керамика, произвеждана тук в нашите местните работилници, имаме открити и няколко съда, които са вносни, италийски, от ателетата в западните провинции на Римската империя, което показва за един усилен търговски обмен. Фрагменти от стъклени съдове е втората голяма група находки, които се откриват при разкопките. Никополис има монетарница и сече монети от времето на Антонин Пий до времето на Гордиан III, т.е. повече от един век. Над 900 типа са монетите, които са сечени в Никополис от Иструм и те са много интересни, освен че разбира се при откриването те показват и икономическо състояние и датират обектите. Това е едната страна. На реверса на монетите много често са изобразявани сгради и архитектурни комплекси на явно действително съществуващи тук в града постройки. Крепостни стени, кули, порти, нали също, което така е в помощ на археолозите и на архитектите при възстановяване на архитектурните комплекси в Никополис. Откриват се също така много интересни каменни детайли с много богата декоративна украса. Издават ръката на местни каменоделци, но понякога се вижда и източното малазийското влияние най-вече. Имаме също открита една мраморна статуя на бога на медицината Асклепий. От този тип статуи на Асклепий в света са известни още 7. Тази, която беше открита, е 8-ма. Тя е намерена в една сграда, която е палестра или гимназион, там където се провеждат гимнастически упражнения и различни тренировки на младежите, които живеят в града. Имаме също открита една мраморна статуя на Пръксител, която се намира в момента в Националния археологически музей в София. Образец на римска скулптура от II век. Това е малкият музикален театър в Никополис, който е доста добре запазен. В така голяма височина са запазени стените. Едно чудесно място за малки представления, за културни срещи. Всички архитектурни детайли от различни части на града са принесени и сега в момента са разположени в близост до него. По
по-голяма част от придобитите находки, особено в последните години по време на усилени археологически кампании от 1985 до 2005 година, се съхраняват в археологическия музей в Търново. Има няколко проекта за консервация на стилоза. Колектива архитекти, които работиха, имаха амбицията не да вдигаме изкуствени стени, а да възстановим града такъв, какъвто е бил. Всички онези архитектурни детайли, които сега се търкалят по улиците и са нападали в тревата и понякога трудно ги откриваме, всички те да бъдат възстановени и поставени там, на местата си, където са били. Точно тази автентичност, това, че ходиш по истинската улица, няма нищо съвременно в нея, няма бетони в нея. Изключително въздействие прави впечатление и много се надявам, че ще вървим напред и че ще имаме смелостта да си оставим находките тук на полето.